всички претенденти за културна столица. А сега е време тук при нас да навлезе един... Ето я новата Анжелика или Таня Христова ще се прости с опашката си. Ето я голямата габровска ножица. Ще бъде без опашка. Така поставяме официалното начало на Карнавал 2025. Аплодисменти за тях и за тяхната картина "Супергерои срещу агресията". Ти при мен Спайдърмен ли си? Добре. Аз бях с едно костюм. Дани се загледа в хубавите крака на мажоретките и забрави да каже, че те са участвали не само в национални, но и в международни събития. Че духовият оркестър, който в момента чувате, е до финала. Те бяха специално поканени от Слави Трифонов на стадион Васил Левски. Всички ще умрем, а сега на здраве. Както се казва, това е заглавието на следващата картина. Свете, аз се изморих много от толкова тук.